Лазар Яне Първоденово, Кристиян Кръстев Бургас. Кристиян Кръстев е републикански шампион за 2018 и 2019 година. Как се казва? Райчо Иванов, победител. Да излизат Станислав Янков Радна гора, Стоян Маринов Росен. Победител Стоян Маринов и заема второ място в категорията. Юноши Антон Иванов Бургас срещу Николай Петриев Черноморец. Николай Петров Черноморец, Антон Иванов Бургас. Николай Петров Черноморец.
Черноморе. Мерчев, колко време има? 40 секунди, резултата какъв е? Няма резултат. Подготвителна група. Митко Иванов, Ангел Тодоров и Христо Стоянов на съдийската маса. Thank you.
Кърчев. Резултата 4 на... Е, чуле, брат ни подписва това, вани кито той края, нищо му е. Абе, смири го, бе! Давай, давай! Антон Иванов Кудрител. Резултатът е 6 на 6. Колко време? 10 секунди. Стойка! Срещата продължава, който вземе първа техническа точка. Спорвана схватка Кристиан Кръстев Бургас. И двамата на Дойът Кмета иска да ги награди допълнително за тази борба.